Добро утро. Днес ще бъде предимно слънчево, но около обяд от запад облачността ще започне да се увеличава. Температурите тази сутрин на места са и под нулата, но достигат и до около плюс 5 градуса. През деня северо-западния вятър ще отслабне, а при вечер ще се ориентира от юго-запад. Максималните температури ще са между 4 и 9 градуса. Над планините ще преобладава слънчево време. Около обяд облачността ще започне да се увеличава. Ще духа умерен северо-западен вятър. Утре в западна и централна България ще завали сняг. Ще се образува и нова снежна покривка. Значителни по количество ще са валежите в Рило-Родопската област. При вечер с застудяването и в източна България дъждът ще премине в сняг. През нощта срещу сряда и в сряда до обяд по-значителни ще са валежите в югоизточната част от страната. Такава е прогнозата за времето. Останете с денят започва.